помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Очаквам да играем добре. Последният успех на банка срещу Спартак Варна, макар че беше последната минута, беше много сладък, тъй като беше много труден матч. И се надявам този път да не се стига до края на матча, да си реши матч предварително. Тъй като виждате, че навънка като играеме, отбележат ли ни го и веднага отборите се затварят, почват да бавят времето, не ни позволяват да играеме. И се надявам този път да поведеме убедително и да сме спокойни до края на матча. Видяхте, ЦСКА направиха доста добра селекция. Литък също много добре играят. Мисля, че като гледам така и точките в първенството, мисля, че до края ще е оспорвано. Определено мисля, че 4-5 отбора се открояват от другите. Но стават и изненади, както виждате, като се играе навънка. И аз смятам, че първенството ще е оспорвано и интересно. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.